Един пълен мъж беше унизен пред всички на работното си място. Унижението беше толкова голямо, че колеги се опитаха да започнат кавга с него, за да го унижат още повече. Ще ви разкажа какво се случи. Здравейте на всички! Имало едно време един мъж на име Георги. Той живеел в малък град, където работел като счетоводител в местна компания. Георги бил обикновен човек с добро сърце, но страдал от наднормено тегло, което го поставяло в центъра на подигравки и обиди от страна на колегите му. Всеки ден той се сблъсквал с жестоки коментари и погледи, които го карали да се чувства неуверен и нещастен. Въпреки че опитвал да игнорира подигравките, те оставяли дълбоки следи в душата му. Един ден, след особено унизително преживяване, когато един от колегите му, известен със своята арогантност, се опитал да го нападне физически, Георги осъзнал, че не може повече да търпи това отношение. Този момент станал повратна точка в живота му. Той решил, че е време да поеме контрола над собствената си съдба и да се промени. С ясна визия за бъдещето си и решителност в сърцето, Георги започнал да съставя план. Той знаел, че трансформацията няма да бъде лесна, но бил готов да вложи усилия и упоритост. Въоръжен с нова мотивация, той се заел да подобри хранителните си навици и да включи физически активности в ежедневието си. Със всяка малка победа над себе си, самочувствието му започвало да расте, а с него и надеждата за по-добър живот. Имало едно време един мъж на име Георги. Той живеел в малък град, където работел като счетоводител в местна компания. Георги бил обикновен човек с добро сърце, но страдал от наднормено тегло, което го поставило в центъра на подигравки и обиди от страна на колегите му. Всеки ден той се сблъсквал с жестоки коментари и погледи, които го карали да се чувства неуверен и нещастен. Въпреки че опитвал да игнорира подигравките, те оставили дълбоки следи в душата му. Един ден след особено унизително преживяване, когато един от колегите му, известен със своята арогантност, се опитал да го нападне физически, Георги осъзнал, че не може повече да търпи това отношение. Този момент станал повратна точка в живота му. Той решил, че е време да поеме контрола над собствената си съдба и да се промени. С ясна визия за бъдещето си и решителност в сърцето, Георги започнал да съставя план. Той знаел, че трансформацията няма да бъде лесна, но бил готов да вложи усилия и упоритост. Въоръжен с нова мотивация, той се заел да подобри хранителните си навици и да включи физически активности в ежедневието си. С всяка малка победа над себе си, самочувствието му започвало да расте, а с него и надеждата за по-добър живот. Георги се фокусирал върху здравословното хранене. Сменил вредните храни с плодове, зеленчуци и пълнозърнести продукти. В началото било трудно, желанието за бързи закуски и сладкиши често го изкушавало, но с времето той научил как да контролира апетита си и дори започнал да експериментира с нови рецепти. Физическите активности също станали важна част от живота му. Започнал да ходи на фитнес и всяка сутрин правил упражнения. Постепенно тялото му започнало да се променя. Килограмите намалявали, а енергията му нараствала. По време на този процес Георги не само че променил физическата си форма, но също така усвоил нови умения. Започнал да посещава курсове по финансова грамотност и управление на проекти, което допринесло за професионалното му развитие. Дисциплината и волята му били ключови фактори за успеха му. Всеки труден момент го правил по-силен. Когато колегите му забелязали промяната, реакцията им била смесена. Някои от тях все още не можели да повярват в новия Георги и дори се опитвали да подценят усилията му. Въпреки това, много от тях започнали да проявяват уважение към него. Ръководството също забелязало напредъка му и го включили в важни проекти, което засилило неговата репутация в офиса. Успехите на Георги започнали да променят динамиката в екипа. Той вече не бил само обект на подигравки. Вместо това хората искали съветите му и искали да работят с него. Професионалният успех станал стимул за личностната му трансформация. Той искал не само да продължи напред сам, но и да помогне на другите около себе си, които преминавали през трудности подобно на неговите. С времето Георги осъзнал колко важно е подкрепата между колегите. Той започнал инициатива за здравословен начин на живот в офиса,
организирайки групови тренировки и семинари за здравословно хранене. Идеята била не само да сподели опита си, но и да вдъхнови другите да направят промени в живота си. Така пътят на трансформацията на Георги не само променил него самия, но оказал влияние върху целия офис. Атмосферата станала по-позитивна и подкрепяща, а неговият пример вдъхновявал много хора около него. Георги, с новата си мотивация и решителност, решил да се впусне в по-дълбока трансформация. Той осъзнал, че физическата промяна е само част от пъзела. Истинската сила идва от вътрешната работа. Започнал да чете книги за личностно развитие и психология, което му помогнало да разбере собствените си страхове и съмнения. Със всяка прочетена страница той откривал нови аспекти на себе си, които преди време не е смятал за важни. Въпреки успеха си в работата и подобрената физическа форма, Георги понякога се сблъсквал с моменти на несигурност. Страхът от провал или осъждане все още шепнал в ушите му. Тогава той взел решение да се запише на курс по публично говорене. Целта била не само да подобри комуникационните си умения, но и да преодолее страха от представяне пред публика. На курса Георги срещнал много хора с различни истории и опит. Взаимодействието с тях му дало нова перспектива за живота и го научило на важността на взаимопомощта. Всеки участник споделял своите страхове и успехи, което създало атмосфера на доверие и подкрепа. Тази среда му помогнала не само да развие уменията си, но и да се почувства част от нещо по-голямо. След завършване на курса, Георги започнал активно да прилага наученото в ежедневието си. Той започнал да организира малки презентации в офиса, където споделял своите знания за финансова грамотност и управление на проекти. Тези срещи привлекли вниманието не само на колегите му, но и на ръководството, което оценило инициативността му. С времето Георги станал не само уважаван специалист в своята област, но и лидер сред колегите. Той осъзнал, че успехът не е само индивидуално постижение, а резултат от сътрудничество и взаимопомощ. Затова започнал да работи над създаването на екипни проекти, които да включват различни отдели в компанията. Идеята била всеки да може да допринесе с уникалните си умения и опит. Един ден Георги решил да организира голямо събитие в офиса – Ден на здравословния начин на живот. Той поканил специалисти по хранене и фитнес треньори да проведат семинари и тренировки. Подготовката била трудна, но Георги вложил всичките си усилия, за да направи събитието успешно. В деня на събитието офисът бил изпълнен с енергия и усмивки. Колегите активно участвали в заниманията и обменяли идеи. Успехът на това събитие вдъхновил Георги още повече. След него той решил да създаде постоянна инициатива за здравословен начин на живот в компанията «Здравословен офис». Целта била всеки служител да има достъп до информация за здравословното хранене, физическа активност и психично благополучие. Заедно с колегите си те започнали да организират редовни активности като йога сесии, спортни турнири и уъркшопи по готвене. С времето инициативата набрала популярност не само сред служителите, но и извън компанията. Местните медии започнали да отразяват усилията на Георги и неговия екип. Те станали пример за други фирми как могат да насърчават здравословния начин на живот сред служителите си. Георги получил признание от местната общност за своя принос и вдъхновение. Междувременно личният живот на Георги също започнал да се променя. С новата си увереност той решил да се впусне в нова романтична връзка. Започнал да излиза с една колежка, която също проявявала интерес към здравословния начин на живот. Двамата открили общи хобита и интереси, които укрепили връзката им. С течение на времето Георги осъзнал колко много е постигнал. Не само физически трансформации, но и дълбоки промени в начина си на мислене и взаимодействие с другите. Той разбрал, че всеки човек може да преодолее трудностите в живота си с упоритост и позитивно мислене. Така историята на Георги продължила. Той станал символ на надежда за много хора около него. Неговият пример доказал, че промяната е възможна независимо от обстоятелствата. Той вдъхновил много колеги не само да се грижат за здравето си, но и да вярват в себе си. Сега Георги вече не бил само мъжът с наднормено тегло. Той бил лидер, вдъхновител и пример за подражание. Неговото пътуване било доказателство за силата на волята
и способността за преодоляване на трудности, както в физическия аспект, така и в личностното развитие. И така историята му продължавала, с нови предизвикателства, нови успехи и безкрайно вдъхновение за всички около него. Георги, вдъхновен от собствената си трансформация, започнал да търси нови начини да разшири влиянието си извън офиса. Той осъзнал, че много хора в неговия град също страдат от подобни проблеми и искал да им помогне. Решил да организира обществени събития, които да насърчават здравословния начин на живот и физическата активност. Първото такова събитие било планирано в местния парк. Георги решил да проведе Ден на здравето, включващ безплатни тренировки, семинари по здравословно хранене и дори демонстрации на готвене с местни шеф-готвачи. Той се свързал с фитнес-инструктори и диетолози, които с радост се присъединили към инициативата. Подготовката била интензивна. Георги прекарал часове в организиране на детайли, осигуряване на материали и популяризиране на събитието в социалните мрежи. В деня на събитието паркът бил изпълнен с усмихнати лица. Хора от различни възрасти се събрали, за да участват в активностите. Георги водел една от тренировките и усещал как енергията му расте с всяка изминала минута. Виждайки как хората се наслаждават на заниманията и се мотивират един друг, той осъзнал, че е намерил своето призвание. Събитието било голям успех и привлякло вниманието на местната преса. Статии за него започнали да се появяват в местните вестници, а Георги станал известен не само в града си, но и извън него. С всяка нова статия той получавал все повече покани за участие в различни предавания и интервюта. Постепенно той започнал да изгражда личния си бранд като експерт по здравословен начин на живот. Въпреки успеха си, Георги не забравил откъде е започнал. Той продължил да работи усилено върху себе си и да учи нови неща. Започнал да чете книги за маркетинг и публично говорене, за да може по-добре да представя идеите си пред аудиторията. Участвайки в конференции и семинари, той натрупал опит и увереност, която му позволила да изразява мнението си пред по-големи групи хора. Георги осъзнал, че важността на общуването е ключова част от успеха му. Той започнал активно да се свързва с други предприемачи и активисти в областта на здравословния начин на живот. Организирал срещи с тях, обменял опит и идеи и дори обмислил как могат да работят заедно по общи проекти. Един ден Георги получил покана от местен университет да проведе лекция пред студенти по темата «Здравословен начин на живот». Въпреки че в началото бил нервен, той осъзнал, че това е страхотна възможност да сподели опита си с младите хора и да ги вдъхнови. Лекцията преминала успешно, студентите задавали въпроси и проявявали интерес към начина му на живот. След лекцията Георги решил да стартира онлайн платформа за споделяне на знания за здравословно хранене и физическа активност. Тази платформа щяла да бъде място, където хората могат да намират информация за здравословни рецепти, тренировки и мотивационни истории. Той сформирал екип от специалисти, диетолози, фитнес-треньори и психолози, които щели да допринасят със своите знания. С времето платформата набрала популярност и привлякла хиляди потребители. Хора от различни краища на страната започнали да споделят своите успехи и опити. Георги осъзнал колко важно е общуването между участниците. Те си помагали взаимно в трудните моменти и вдъхновявали един друг. Неговият успех обаче не останал незабелязан от бизнеса. Много компании започнали да търсят партньорство с него за организиране на семинари по здравословен начин на живот за служителите им. Георги приел предложенията с отворени ръце. Това била чудесна възможност не само за него самия, но и за многото служители, които можели да се възползват от знанията му. С времето Георги разширил дейността си още повече. Започнал организация на уебинари, онлайн курсове и дори написването на книга за личната си трансформация. Книгата му съдържала не само неговата история, но и практически съвети как всеки може да постигне собствените си цели. Когато книгата излязла, тя била посрещната с голям интерес. Отзивите били положителни. Много читатели споделяли как са били вдъхновени от неговата история и как са решили сами да направят промени в живота си. Георги получавал стотици съобщения от хора, които искали да споделят своите успехи след прочитането на книгата. Докато продължавал по
Пътя си към успеха Георги никога не забравял важността на семейството и приятелите си. Те били неговият основен опора през трудните моменти и винаги го подкрепяли в стремежа му към промяна. Решил, че е време да им покаже колко много значат за него. Организирал семейно събиране с всички близки хора в живота му. Тази вечер била изпълнена с радост и смях. Георги подготвил специална вечеря с здравословни ястия, приготвени лично от него. Всички се наслаждавали не само на храната, но и на компанията един на друг. Това било времето, когато той можел открито да сподели колко много са му помогнали през годините. С времето Георги станал известен не само като експерт по здравословен начин на живот, но също така като общественик, който активно работел за подобряване качеството на живота в своята общност. Той участва в множество благотворителни инициативи, насочени към борба с затлъстяването сред децата и младежите. Работейки с училища и организации без печалба, Георги организирал програми за обучение по здравословно хранене и физическа активност за деца. С всяка нова програма той виждал как децата променят навиците си. Техните усмивки след успешните тренировки били най-добрата награда за усилията му. Георги никога не спирал да учи. Той се записвал на курсове по психология и педагогика, защото искал най-добре да разбере как може да достигне до младото поколение. Вярвал, че образованието е ключът към промяната. Не само индивидуална промяна, а колективна трансформация на обществото. С течение на времето той достигнал до точка в живота си, когато могъл смело да каже: „Аз съм човекът, който някога бях, но много повече“. Тази фраза ставала негов личен мантра. Тя символизирала всичко онова, през което преминал. Борбата с несигурността, преодоляването на предизвикателствата и стремежът към самоусъвършенстване. Георги продължавал своя път напред. Всеки ден бил ново предизвикателство, с нови възможности. Неговият пример вдъхновявал много хора около него. Те виждали в него доказателство за това колко важна е волята за промяна и как всеки може да постигне целите си независимо от обстоятелствата. Историята му продължавала. Всеки ден бил нова стъпка към светло бъдеще, изпълнено със здраве, щастие и вдъхновение както за него самия, така и за всички хора около него. След като Георги постигнал значителен успех в личния и професионалния си живот, той започнал да осъзнава колко важно е да предава знанията и опита си на другите. Вдъхновен от собствената си трансформация, той решил да стартира серия от семинари и уъркшопи, насочени към хора, които искат да подобрят здравословния си начин на живот. Първоначално организирал малки срещи в местната библиотека, където споделял своите съвети за здравословно хранене и физическа активност. С всяка следваща среща интересът на хората нараствал. Те започнали да идват в по-големи групи, носейки свои истории и преживявания, които споделяли с него. Тази обратна връзка му давала нова енергия и мотивация. В един момент Георги решил да разшири обхвата на семинарите си и да включи теми, свързани с психичното здраве и емоционалното благополучие. Той поканил специалисти, психолози и терапевти, които да говорят за важността на емоционалната устойчивост и как да се справяме с стреса в ежедневието. Тези лекции били изключително полезни и многото участници споделяли как информацията им помогнала да се справят с трудностите в живота си. Георги започнал да разбира, че здравословният начин на живот не е само физическа трансформация, а комплексен процес, който включва умственото и емоционалното благополучие. Всяка нова идея, която въвеждал в семинарите, била посрещана с ентусиазъм от участниците. Те започнали да осъзнават, че промяната идва отвътре и че всеки може да направи крачка напред към по-добро бъдеще. С времето Георги станал известен не само в своя град, но и извън него. Започнали да го канят на национални конференции, където споделял своя опит пред широка аудитория. Участието му в тези събития му дало възможността да се срещне с много вдъхновяващи личности, предприемачи, експерти по здравословен начин на живот и активисти. Взаимодействието с тях обогатило неговата перспектива и дало нови идеи за бъдещето. Веднъж по време на конференция в София, Георги се запознал с млада жена на име Елена, която работела в сферата на психологията. Те веднага установили контакт и започнали да обсъждат важността на интегрирането
на психичното здраве в програмите за здравословен начин на живот. След разговорите им те решили да създадат съвместна инициатива – програма за младежи с фокус върху здравословното хранене и психичното благополучие. Програмата получила голяма подкрепа от местните общности и училища. Георги и Елена организирали работилници за ученици, където ги обучавали как да готвят здравословни ястия и как да управляват стреса чрез различни техники за релаксация. Отзивите от участниците били впечатляващи. Много младежи споделяли как промените в начина им на живот повлияли положително не само на тяхното физическо здраве, но и на психичното им благополучие. Георги осъзнал колко важно е образованието в ранна възраст. Той започнал да работи активно с училищата, за да внедри програми за здравословно хранене в учебните планове. Със всеки нов проект той виждал как младото поколение се вдъхновява от информацията и как усвояват нови навици. Когато инициативите му привлекли вниманието на медиите, Георги получил покана от телевизионен канал за участие в популярно предаване за здравословен начин на живот. Това било голямо признание за него. Той бил развълнуван от възможността да достигне до още повече хора с посланията си. В предаването Георги споделил личната си история за трансформацията си, как е преодолял предизвикателствата и какво го е мотивирало да продължи напред. Неговият искрен подход и страст към темата впечатлили зрителите. Те започнали активно да коментират представянето му в социалните мрежи. След появата си по телевизията Георги получил множество запитвания от различни организации за провеждане на семинари и уъркшопи. Той разширил дейността си още повече. Започнал да пътува из страната, за да дели знанията си с хора от различни региони. С времето Георги станал не само експерт по здравословен начин на живот, но също така общественик и вдъхновител. Той осъзнал колко важно е да продължава да учи, записвал се на курсове по лидерство и мотивация, за да може още по-добре да вдъхновява другите. Неговият личен бранд растял. Той започнал да пише статии за списания и блогове, като споделял своите мисли относно важността на здравословния начин на живот. Чрез писането той успявал не само да достигне до повече хора, но също така успявал да изрази собственото си мнение по важни социални теми. В един момент Георги решил да напише книга, своеобразен наръчник за трансформация, който щял да включва неговата история, както и практически съвети за читателите. В книгата той искал не само да сподели опита си, но също така вдъхновението зад всяка крачка от пътя му. Процесът на написване бил интензивен. Той прекарал часове в проучване, планиране и писане. Искаше книгата му не само да бъде информативна, но също така вдъхновяваща. Когато завършил първата версия, Георги я показал на близки приятели и колеги за обратна връзка. Получил положителни коментари. Те били впечатлени от искреността му и способността му да предава информация по достъпен начин. Когато книгата най-накрая била публикувана, тя била посрещната с голям интерес от читателите. Отзивите били положителни. Много хора споделяли как са били вдъхновени от неговата история и как книгата им помогнала сами да направят промени в живота си. С всяка нова публикация Георги усещал как влиянието му расте. Той продължавал активно да работи върху себе си, учил нови методики за мотивация и управление на времето, за да може още по-добре да подпомага другите. Скоро след публикуването на книгата той получил покана от международна организация за участие в конференция извън България. Това било огромно признание. Той бил развълнуван от възможността не само да представя своя опит пред международна аудитория, но също така да научи нови стратегии от водещи експерти в областта. На конференцията Георги се срещнал с много влиятелни личности, активисти, предприемачи и специалисти по здравословен начин на живот от цял свят. Разговорите с тях му дали нова перспектива върху глобалните проблеми, свързани с затлъстяването и психичното здраве. Той осъзнал колко важно е глобално сътрудничество между различни организации за решаване на тези проблеми. След завръщането си у дома Георги решил още повече да разшири дейността си, стартирал кампания под надслов «Здраве без граници», която целяла обединяване на усилията между различни организации в България и чужбина. Целта била обменяне на добри практики и идеи относно здравословния начин на живот. С времето кампанията набрала популярност.
Множество организации се присъединили към инициативата. Георги организирал редица събития, семинари, уъркшопи и онлайн курсове, които обединявали усилията на специалисти от различни области. Една вечер след успешен семинар Георги седял сам в офиса си и размишлявал върху всичко постигнато досега. Ус Георги продължавал да работи, усилено и да усъвършенства своята инициатива. Въпреки успехите, които вече бил постигнал, той усещал, че има още много какво да се направи. Решил, че е време да разшири обхвата на своите действия и да включи младежите в своите програми. Той започнал да организира специализирани работилници за тийнейджери, където обсъждал не само здравословното хранене и физическата активност, но също така важността на психичното здраве и емоционалната интелигентност. Работилниците се провеждали в местните училища, а Георги поканил и млади специалисти, които да споделят собствените си истории за трансформация. Младите хора били вдъхновени от примера на Георги и неговите гости. Те започнали активно да участват, задавали въпроси и споделяли свои преживявания. Често след работилниците, Георги получавал съобщения от младежи, които му благодарили за вдъхновението и мотивацията, която им дал. Паралелно с работата с младежите, Георги решил да стартира платформа за онлайн обучение. Тази платформа щяла да предлага курсове по здравословно хранене, фитнес и психично благополучие. Той се свързал с експерти в различни области и заедно разработили съдържание, което да бъде достъпно за широката публика. Платформата била проектирана така, че всеки да може да се включи независимо от местоположението си. Започнал промоционална кампания за платформата, използвайки социалните медии и местните медии. Със всеки нов курс интересът на хората нараствал. Много от тях започнали активно да се записват и да споделят опитите си в групите на платформата. Георги бил впечатлен от положителните реакции и осъзнал колко важно е да предоставя на хората инструменти за самоусъвършенстване. След известно време Георги решил да организира голямо събитие – фестивал на здравето. Това щяло да бъде ден, посветен на здравословния начин на живот с множество активности. Тренировки на открито, семинари по хранене и психично благополучие, демонстрации на готвене и дори музикални изпълнения от местни артисти. Фестивалът имал за цел не само да информира хората относно здравословния начин на живот, но също така да създаде общност от хора с общи интереси. Подготовката за фестивала била интензивна. Георги прекарал дни в организация на детайли, осигуряване на локация, покани към специалисти и популяризиране на събитието в социалните мрежи. В деня на фестивала паркът бил изпълнен с усмихнати лица. Хора от всички възрасти се събрали, за да участват в активностите. Фестивалът бил огромен успех. Участниците активно се включвали във всяка активност, обменяли идеи помежду си и споделяли опит. Георги бил развълнуван от енергията и позитивизма, които се носели в атмосферата. Това било не само празник на здравето, но и възможност за изграждане на нова общност. С времето Георги осъзнал колко важна е подкрепата между хората. Той започнал редовно да организира срещи с участниците от фестивала, където те можели да споделят напредъка си и опита си в промяната на начина си на живот. Тези срещи ставали все по-популярни. Участниците намирали вдъхновение един от друг. Когато настъпила новата година, Георги решил да обобщи всичко постигнато досега в годишен отчет. Той изготвил графики и статистики за напредъка на участниците в програмите му. Резултатите били впечатляващи. Много хора успели да отслабнат значително, други подобрили физическото си здраве и психичното си благополучие. Този отчет бил публикуван онлайн и предизвикал голям интерес сред обществото. Местните медии започнали активно да го обсъждат. Георги получил покани за интервюта по телевизията и радиото, където споделял своя опит и вдъхновение с още по-широка аудитория. Така Георги станал не само лидер в областта на здравословния начин на живот в своя град, но също така човек с влияние в цялата страна. Той започнал да получава запитвания от различни организации за участие в национални кампании, за насърчаване на здравословния начин на живот. С времето той осъзнал колко е важно да работи над себе си, не само физически, но и емоционално. Започнал редовно да посещава курсове по личностно развитие, където научавал нови техники за управление на стреса и емоциите.
Така успявал не само да се справя с собствените си страхове, но също така помагал на другите около него. Неговото пътуване продължавало. Всеки ден бил ново предизвикателство с нови възможности. Той научил какво означава истинската сила. Не само физическата трансформация, а способността му да вдъхновява другите чрез собственото си поведение. Наблюдавайки колко много хора са го последвали по пътя към здравословния начин на живот, Георги взел решение. Той искал не само сам да бъде успешен, но също така желаял всички около него да постигнат успеха си. За него това било истинското удовлетворение, когато виждал как другите реализират потенциала си благодарение на неговата помощ. С течение на времето той започнал нов проект – Здравословен ментор. Идеята била млади хора или такива с трудности във възхода им към здравословния начин на живот да получават индивидуално наставничество от него или от други успешни участници в програмата. Това щяло не само да помогне на тези хора в техния личен път към трансформацията, но също така ще създаде мрежа от взаимопомощ. Наскоро, след стартирането на проекта, Георги организирал първоначална среща с ментори и ментета. Атмосферата била изпълнена с ентусиазъм. Всеки споделял своите надежди и страхове относно предстоящия процес. Георги усетил как духът на общността расте все повече. Всеки искал не само личен успех, но също така искал да помогне на другите около себе си. Тази нова инициатива била ключова стъпка към изграждане на устойчиво общество около идеята за здравословен начин на живот. Много хора започнали активно да се включват в проекта. Те вече не били просто участници в програмата, те станали част от една по-голяма мисия. Видял напредъка на младите ментета след няколко месеца работа с тях, Георги осъзнал колко важна е подкрепата между поколенията, как младостта може да научи опитността на възрастните при изграждането на устойчиво бъдеще. Историята му продължавала. Той знаел, че пътят му никога няма да приключи. Винаги ще има нови предизвикателства и нови възможности за растеж, както за него самия, така и за хората около него. Историята на Георги е вдъхновяващ пример за трансформация и сила на волята. Той не само преодолява личните си предизвикателства, но и успява да вдъхнови и помогне на много хора около себе си. Чрез своята решителност и желание да споделя знания, Георги създава общност, която подкрепя здравословния начин на живот и взаимопомощ. Неговият път е доказателство, че промяната е възможна и че всеки може да постигне целите си, стига да вярва в себе си и да работи упорито. Сега Георги е не само успешен в личния си живот, но и лидер, който продължава да вдъхновява нови поколения, показвайки, че истинската сила идва отвътре,